болезнено е, но искам да ти кажа, че е благословено. В Евреи 12 глава, 11 стих, там казва: всяко наказание първоначално изглежда за страдание. Всичко, което идва в живота ни, случи се буря в живота ни, дойде проблем в живота ни, първоначално ние го гледаме като наказание в живота ни. И започваме да имаме едно недоумение. Защо се случва? Защо преминавам през това нещо? И Еврей казва: всяко наказание първоначално изглежда за страдание, а не за радост. Но след това то принася плод. Обърнете внимание. Първоначално изглежда като наказание, но след това означава след време. След време то принася плод на мира и на справедливостта за тези, които са възпитани чрез Него. Сега обърнете внимание. Първо имаме първоначалното наказание изглежда като страдание. Първоначално така си мислим. Обаче след това, след време, то принася плод. Обаче на кого? На тези, които са възпитани чрез Него. С други думи, тези, които са разбрали и тези, които са разпознали, че това наказание, тази буря, тази борба е за да ни възпита, за да може да ни израсте, за да може да се доближим и Бог да подреже абсолютно всичко, което на Него не му е угодно. Амин?